Здравейте! Извънредно гост Димитър Митев, който поиска думата. Виждате сигурно пред него една камара документи, за да ни обясни един казус, един проблем, с който той се бори от много години. В един период и ние се борихме или се опитвахме да обясним какво е такса, какво е данък, защо не се реформира системата и така. Кажете ви сега, с какво се борите, докъде сте стигнали и какво преживяхте? Първо искам да благодаря на Пловдивска обществена телевизия за възможността, която ми дава да разкажа за неща, които аз не допусках, че могат да съществуват нашето правораздаване и по-специално в административния съд. Става въпрос за такса битови отпадъци и за дела, водени покрай незаконно и неправилно определение на такса битови отпадъци. След като 2-3 пъти, като неопитен човек, без съвет от адвокат, аз се обръщах с писма към общината, че не е нормално за обект, където няма отпадък, да се слага висока такса за битови отпадъци, и не получих отговор, тогава се обърнах към съда. Първоначално от съда получих въпрос за кои години става въпрос и аз посочих 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 еднотипна практика. По промилите се умножава данъчната оценка и се получава съответната такса битови отпадъци, която трябва да се дължи. Тук ще отворя една малка скобка. Точно през този период на 2006 година правителството на тройната коалиция се хваляше, че не увеличава данъците, че е социално ориентирано, но точно през този момент беше прието решение за увеличаване на данъчните оценки, които пък са основа за определение на такса битови отпадъци в случая. И така магазинчето, за което става дума, беше закупено при данъчна оценка 22 000 лева, а на края на следващата година стана 50 000 данъчната оценка. При равни други условия, без да има отношение към количество на сметта, тя значително порасна като такса. А инак, по закон, закона за местни данъци и такси, изрично е записано, че такса битови отпадъци се определя в зависимост от количеството на отпадъците. Добавено е след това. Когато не може да бъде определено количество на отпадъците, се определя по наредба, приета от съответния общински съвет. И така, аз заведох дело по два пункта. Единият пункт е, че фактически не е съобразено с закона за местните данъци и такси и че количеството е нищожно там. А след това посочих и пряката дискриминация, която е упражнена, тъй като за една и съща услуга се иска коренно различно заплащане, неколкократно по-високо заплащане в сравнение с жилищните имоти, тъй като има нежилищен имот в случая. И така, образувано беше дело 1391 с съдия Здравка Диева, която постанови, че няма да разглежда делото в аспект пряка и непосредствена дискриминация, помоли с писмо съответното ръководство на административния съд в Пловдив да бъде образувано друго дело със специализиран състав, който да реши казуса. А тя се остави само незаконосъобразното определение във връзка с количество на сметта. Помоли ме, подсказа ми по-скоро, че трябва да назначи вещо лице. И аз без адвокат се явявам, не възразих. В делото, в самото заседание стана дума за 120 лева, после разбрах, че трябва да платя 170 лева за вещо лице. Платих. Вещото лице дойде на място и установи, че няма в обекта процес на генериране на отпадък. Изрично постановено по няколко пункта, които му беше възложила съдийката Здравка Диева. Това не изигра абсолютно никаква роля. Съдия Здравка Диева постанови,
че трябва да се плати това, което иска общината като местни данъци и такси, независимо от становището на вещото лице. Община Пловдив не обжалва и не успори становището на вещото лице. Не беше назначена, примерно, тройна експертиза или нещо, което да потвърди или да успори съответното заключение. И така съдия Здравка Диева в края на декември се произнесе, това беше 2012 година, се произнесе с определение, с което потвърди решението на общината на местни данъци и такси за дължимата такса. Сега, аз посочих, ми се струва вече, че такса битови отпадъци, освен че се определя според количество на отпадъците, трябва да бъде и справедлива. Същото положение е залегнало и в наредбата на община Пловдив, която конкретизира закона за местните данъци и такси. И така, за мене на тия мои 75 години остава безкрайно любопитно каква е справедливостта, когато в обекта не се генерира отпадък, а се задължава да бъде платена такса, и същевременно тя не просто трябва да бъде такса, а да бъде неколкократно по-висока в сравнение с жилищните имоти. Междувременно излезе решение на Комисията за защита от дискриминация по аналогичен случай. Софиянци са подали жалба и в това решение на Комисията за защита от дискриминация постанови, че когато се определят различни промили за една и съща услуга, това е на лице пряка дискриминация според типа собственост. И аз вече въоръжен, надявам се, Комисия за защита от дискриминация, авторитетен орган и така нататък, смело продължавам да се боря, но дадах съответните писма на община Пловдив, на дирекция местни данъци и такси, да спомена заслужилата деятелка в кавички по този въпрос, госпожа Цвета Попова. Все едно, че муха беше бръмнала, никаква реакция за това решение на Комисия за защита от дискриминация. Той е държавен орган, общината е държавен орган. А съдът не е длъжен да се съобрази с Комисията за защита от дискриминация, тъй като това е съд и не се подчинява на държавния орган. Но и съдът все пак можеше да реагира по някакъв начин, но не реагира в случая с Здравка Диева. Насрочено беше другото дело. На другото дело есента, през ноември месец, му беше даден ход. Като предварително получих решение, че се оставя без движение делото, защото трябва да се внесат уточнения. Исканите уточнения бяха направени и след това беше проведено съответното открито заседание, съдебно заседание и беше даден ход на делото с обещанието, че в законния срок ще се произнесе. Това става ноември месец. Декември, както споменах, Здравка Диева се произнася по нейния аспект на нещата. Минава декември, минава януари, в края на февруари, на 28 февруари, 3 месеца точно след 29 ноември, после съдия Татяна Петрова се произнася с определение, с което отменя първоначалното си определение, забележете, с мотив, че по същото дело, между същите участници, има заведено друго дело. И аз си спомних за приказките едно време, че принцът трябва да дойде хем на кон, хем пеша, хем бос, хем обут. Значи, хем е извадена казуса пряка дискриминация от делото, хем си е останала там и Татяна Петрова очаква, че трябва да се произнесе Здравка Диева. А Здравка Диева не се произнася. Така че никой не може да намери в нейното решение следа от, поне от думичката дискриминация. Така. Значи, при тая ситуация създава се, на мен ми се наложи да обжалвам по две линии. Едната линия на Татяна Петрова за прекратеното дело, а другата линия на Здравка Диева за съответно несъобразяване с количество на сметта и така нататък, както се определят промилите съответно. И така, по едното дело за пряката дискриминация, троен състав с Йовка Дражева, Таня Вачева и Иван Раденков потвърди решението с приемане на мотива, който изкъква Татяна Петрова, че по същия казус има друго дело преди това. Аз не знам как са го чели и какво са чели. По този повод пуснах, така ме посъветваха,
сигнал до главна прокуратура, дали има извършено, предположение за извършено престъпление, съставено е неверен документ, тъй като съдийката твърди нещо, което не отговаря на истината, Татяна Петрова. Значи, той е изваден от делото и вече го няма там. Той е при нея. Както и да е, от прокуратурата отговориха формално, че не могат да се ангажират с такива неща. Това е над тяхната компетенция от главна прокуратура. А фактически делото го прекратиха с потвърждаване на становището на Татяна Петрова за спиране с това определение. Второто определение беше с съдия Йовка Дражева, Иван Раденков и Соня Янкулова. По другото дело, което се касаеше на Здравка Диева за количество на сметта и така нататък. Това ще го цитирам изцяло, защото и ще акцентирам, защото е много важно, тъй като в мое положение са множество магазинчета за промишлени стоки, които нямат отпадък или имат минимален отпадък. И така, цитирам извадка. Съдия Йовка Дражева, Иван Раденков и Соня Янкулова. Проблема в случая е в това какво сочи законодателя в член 8 алинея 5 на Закона за местни данъци и такси и какво е приел Общинския съвет на наредбата по член 9. Първо, таксата не е данък. За нея няма разпоредба, аналогична на разпоредбата на член 13 от Закона за местни данъци и такси, която сочи, че таксата се заплаща независимо дали недвижимите имоти се използват или не. И второ, законодателят е обвързал плащането на таксата с ползването на услугата. Член 8, алинея 5 на Закона за местни данъци и такси изрично сочи, че лицата, които не ползват услугата през съответната година или през определен период от нея, се освобождават от заплащане на съответната такса. Следователно, законодателят е обвързал пряко дължимостта на таксата само и единствено с ползване на услугата, не с ползването на имота. Ползването на имота не е елемент на фактическия състав, който според законодателя поражда задължението за такса. Налице е разлика между ползването на имота по смисъл на член 13 от Закона за местни данъци и такси и ползването на услугата по смисъл на член 8 алинея 5 на Закона за местни данъци и такси. Именно защото ползването на услугата е решаващ фактор за дължимостта на таксата, таксите за обезвреждане и поддържане на чистота на територията на обществено ползване се дължат по силата на презумираното от закона общо ползване на тези две услуги от задължение по член 64 алинея 1. Тогава, когато общината ги предоставя и тогава, когато имотът се намира на територията, на която ги предоставя. Именно защото ползването на услугата е решаващия факт за дължимост на таксата за услугите сметосъбиране и сметоизвозване, законодателят е посочил, че Общинският съвет с наредбата по член 9 трябва да определи реда, по който лицата, които не ползват услугата, се освобождават от заплащане на такса. С оглед на контекста на спора следва да се посочи, че в хипотезата на член 8, алинея 5 от Закона за местни данъци и такси, става въпрос за лица, които не ползват услугата и поради това не дължат такса за нея. Следователно, макар законодателят да е употребил думата освобождава, в кавички, в алинея 5 става въпрос за ред, по който лицата по член 64 Закона за местни данъци и такси установяват, декларират, че няма да ползват услугата и следователно няма да са задължени за нея. Няма са задължени лица. За никакво освобождаване по член 8 алинея Закон за местни данъци и такси не става въпрос, тъй като никой не може да бъде освободен от нещо, което не дължи. Освобождаването от заплащане на такса означава, че съответното лице е задължено за таксата, т.е. е ползвал тяло на услугата, но за него се създава субективно право да не изпълни задължението си заплащане и без това да последват негативни последици, предвидени от закона. Законодателят е посочил, че право да освобождава задължение за такса битови отпадъци лица от заплащане на таксата има само Общинския съвет. И това е логично, защото именно Общинския съвет е органът на местно самоуправление, така нататък, който е компетентен да определя и осъществява политиката на общината. Въпросът е, че община Пловдив става въпрос, с наредбата си по член 9 на Закона за местни данъци и такси е създала ред, по който лицата, които няма да ползват имотите си и поради това се презумира,
че няма да ползват и услугата, ще уведомят общината за този релевантен за таксата факт. Общината обаче не е създала ред, по който лицата по член 64 от Закона за местните данъци и такси, както и по други причини, са решили, че няма да ползват услугата сметосъбиране и сметоизвозване, да могат да я уведомят и тогава уведомяване да има правопораждащо за недължимостта на таксата значение. Разбира се, при запазване възможността на общината да контролира декларираното ни ползване. Неизпълнението на законовото задължение на общината да създаде ред, по който да се извършва декларирането на предстоящо неползване на услугата, не може по какъвто и да било начин да повлияе на правото на субекта, който не е ползвател на услугата, да не заплати дължимите за нея такси. Повтарям, неизпълнението на законовото задължение на общината да създаде ред, по който да се извършва деклариране на предстоящо неползване на услугата, не може по какъвто и да било начин да повлияе на правото на субекта, който не е ползвател на услугата, да не заплати дължимата за нея такса. Последното, както бе вече посочено, е гарантирано от закона, стига само надлежно да е уведомил общината преди началото на отчетния период. Следва изрично да се посочи, че когато става въпрос за комунална услуга, която общината предоставя по принцип на цялото население на общината, логичното и икономическо обосновано изискване е тези отправените субекти, които не пожелаят да използват услугата, да заявят това обстоятелство преди началния момент на нейното престиране, т.е. предоставяне. Без тази индикация за волята на съответния субект да не бъде ползвател на услугата, общината не би могла да знае, поне в значителна степен сигурност, кои от лицата на територията на общината ще ползват услугата и кои не. Прескачам тук мъничко. С оглед на изложеното, трябвало е касаторът, т.е. аз като автор на касационната жалба, да информира общината преди започване на съответния отчетен период, по достатъчно ясен и недвусмислен начин, че не желая да ползва услугите сметосъбиране и сметоизвозване, за да има това уведомяване и релевантно значение. Просветна ми, след като прочетах това решение, тези мотиви на съответния състав на Върховния административен съд и воден, поучен от това, което прочетох, аз започнах редовно да подавам декларации. А общината старателно ми ги връщаше обратно, като ми пращаше образци, в които трябва да спиша, че съответно обекта е със спрян ток и със спряно водоподаване. Аз, вярвайки на това твърдение на съдиите, които прочетох, че няма закон, който да ме задължи да плащам, спрях да плащам съответно такса битови отпадъци и започнах по-нататък да водя дела за това, че общината ми слага такса битови отпадъци, които не дължа съгласно това, което прочетох. Интересното е още, че след това аз се обърнах към познат мой със студент от Прага, не му казвам името нарочно, съдия във Върховния административен съд, вече пенсионер, и го попитах. След като не се е произнесла Татяна Петрова за дискриминацията, и след като Върховния административен съд е потвърдил, че делото се съдържа в другата преписка там, че казусът се съдържа и в другата преписка, и на това основание е прекратил, какво да правя? Отговори ми. След като няма произнасяне по същество, обърни се към районния съд, т.е. гражданския съд, не административния. Обърнах се. Описах подробно цялата история, как е действала съответно Татяна Петрова, как Здравка Диева е отделила делото, как Върховния съд е потвърдил и помолих районния съд да се произнесе. Съдия Миглена Площакова постанови, че връща делото към административния съд, въпреки описаните перипетии. Обжалвах пред окръжния съд, тричленен състав на окръжния съд, съд, не мога сега да цитирам точно имената на това дело, потвърди решението на определението на Площакова, съдия Площакова и съответно се тръгна отново в административния съд. Този път беше назначена съдийка Марияна Михайлова. Марияна Михайлова не се бави 3 месеца, а за една седмица постанови, че
решението на Татяна Петрова е право и че има произнесено становище от Върховния административен съд и така нататък. И аз загубих това дело фактически. Тя отказа да се произнесе. Тук искаше ми се да прочета как тя се противоречи, но дали ще го намеря веднага, по-хубаво да продължавам, а ако го видя, ще се върна към него. И така, аз подавам старателно декларации. На 2016 година, на края на годината, след 5 годишен период, община Пловдив издава акт за установяване на задължения за този 5 годишен период. Аз го обжалвам пред дирекция местни данъци и такси. Те потвърждават със съответното решение това, което е издал съответния инспектор. И фактически следва ново дело. Новото дело го гледа съдия Любомира Несторова. Тук искам да отворя малка скобка. Аз вече казах един път за вещото лице, където не се съобразиха с него. Не бих искал да внушавам свои мисли в случая. Нека слушателите да преценят и зрителите. Наложи се да напиша специално писмо във връзка с определение на съдия Любомира Несторова, че трябва да бъде назначено вещо лице. И беше упоменала съответните бройки задачи, които трябва да изпълни. По този повод аз написах възражение, в което доказах, че назначеното вещо лице няма смисъл да се ползва, защото по въпросите, които са му определени да отговори, няма спор. Аз не споря по тези въпроси. Имам чувството, че като човек, който малко непокорно действа, трябваше да ми бъде даден урок. Ще отворя още една скобка. Първоначалното дело, за което споменах, беше за 6 години. Съдия Янко Ангелов реши този казус да бъде разделен на 6 отделни дела, в което да се разгледа за годината, промилите умножение по данъчната оценка, какво е. Щото инак щял да се затрудни съда. И така, във всички случаи мина възражението ми, не беше назначен вещо лице в случая, защото няма предмет на спор. И така, съдия Любомира Несторова се произнесе с решение. Решение, в което потвърди становището на местна дирекция местни данъци и такси, че съответното тяхно решение, акт за установяване на задължение, е дължим и трябва да се изпълни. Аз се надявах, че ако общината не се съгласява и игнорира решението на оная тричленка от Върховния съд, което цитирах подробно, то поне Върховният административен съд ще уважи решението на колегите си, но решението беше постановено в обратна посока. Фактически, Любомира Несторова посочи, че общината е създала условия за ползване на услугата. Тоест, има монтирани, поставени контейнери. Предоставила е възможност за ползване на услугата. Ами питам, като няма обект на услугата, като няма смет, как да ползвам услугата? Възможно ли е да се ползва услугата при това обстоятелство? Решавам нощно време кръстословици, за да ми минат тия мисли от главата, тъй като загубих и сън заради това нещо. Просто не може да се разбере как може уважаваш себе си човек и съдия да постанови такова нещо. По въпроса за моята жалба, че там не се генерира отпадък, аз обясних много подробно. Нещата, които се продават при почистване с метла или прахосмукачка, прашасват отгоре и трябва да, губейки в търговския си вид, трябва да се почистват наново. Зато и по съвет от умни хора започнах да почиствам с моп, с парцал, който отива в ВИК, в канализацията. Аз за там си плащам. Нищичко, нито никаква смет не отива към кофите за буклука, които е монтирала общината. Това не изигра роля. Нещо повече, съдия Несторова се позова на становище на комисията по екологически проблеми към общината, която е потвърдила, че щом се ползва обекта, това предполага наличие на смет. И аз си питам,
като икономист, като човек, който е съвременен все пак, чували ли са тези хора за безотпадни технологии? Кой свят живеят? И така, моята жалба касационна до Любомира Несторова попадна втори път при съдия Татяна Вачева. Тя беше един път, когато потвърди, че делото за пряката дискриминация е правилно прекратено, и сега отново потвърди това, което обжалвах срещу решението на Любомира Несторова. Фактически, тук ще прочета само мъничък пасаж. Общината иска от мен да доказвам, че не ползвам услугата. Ето какво е написал, ползвах вече съвет на адвокат. Доказването на фактическо негенериране на пайтови отпадъци и неползване на услугата, сметосъбиране и сметоизвозване би било доказване на отрицателен факт. А отрицателният факт е нещо, което не се е осъществило в релевантния минал времеви период. Тъй като не се е осъществил, не се е случил, отрицателният факт не е оставил материални следи, които да бъдат доказани. С оглед на това и член 154 от ГПК, във връзка с член 144 на АПК, определя като предмет на доказване положителните факти. Тоест, общината трябваше да докаже, че аз ползвам услугата. Тя казва, че ми е създала възможност да ползвам услугата. Но между създадена възможност и действителност, философски понятие, има разлика. Тоест, на лице тук е от общината създадена възможност. Ама като нямам отпадък, да го купувам ли, за да нося към контейнерите? Питам. И така, колко време минахме? И още 5 минути имаме. Още 5 минутки. Така, проблемът е в това, че в случая на практика се упражнява рекет от страна на дирекция местни данъци и такси. Това ми прилича на същи случаи, както едно време мутрите застраховаха принудително. Щеш, не щеш. И тук с чиста съвест се постановява, че нищо, че нямаш отпадък, общината е информирана, защото има вещо лице, не го е обжалвала, съдът е информиран, но се постановява, че нищо като нямаш отпадък, плащаш и то не как да е, а на завишени тарифи. Във всичките си... Чакайте да чуем и не заличил сигурно и той се е патил. Ало! Ало, добър ден, Владимир Чаров. Добър ден. Първо искам да поздравя този човек за борбата му по този казус. Второ искам да кажа, господине, очевидно са ви нарушени правата, вашите лични права са нарушени от съда, защото общината не желая да вкара в действие тази наредба, а той има закон, който не се изпълнява, който от години е регламентирано това нещо. Ние сме го коментирали, това имали сме предаване тук по Пловдивската телевизия. Просто този закон не се вкарва умишлено в сила и вашите права са нарушени. Вие сте дължени, браво на вас, че си ги тържите, но съда ви нарушава правата. И това показва, че не сме правова държава, което много пъти коментираме тук. Това е същото като сградната инсталация, където взимат за парното такса. Същия казус. Продължавайте да се борите. Добре. Колко години се борите? Ами 10 години вече. 10 години. 2007 година почна казуса. И от тогава до сега продължава. Сега само едно изречение ми се иска да добавя, че общината упражнява рекет, но парадоксалното е, че съдии 18 на брой до момента избягнаха да се произнесат е ли на лице пряка непосредствена дискриминация или не. Последната жалба, която отправих и която споменах съдии като Таня Вачева и другите около нея двете, които бяха, също каза, че макар че се обжалва решение на общината, което е преко дискриминационно, това не било предмет на това дело. Сега, от една страна Татяна Петрова казва, че има друго дело, т.е. извадено от там и отказа по този мотив да го разглежда. Другито, Несторова и Върховния административен съд казват, че съответно не било предмет на това дело. А когато назначиха специално на това дело, не го гледаха. Сега, аз да припомня на зрителите, които ни гледат, че по тази тема и ние години наред сме говорили, преди 5, 6, 8, 10 години.
Значи по този, по някои аспекти на този казус се бориха бизнес експертния съвет, когато беше активен, Даника Назирева, тук не знам колко предавания сме обяснявали какво е такса, какво е данък. Наистина има закон, който вменява да се промени системата и още преди 5 години ли беше, прилагането се отлага всяка година. И аз казах и се радвам, че съм познал, че българската държава и общини и така нямат капацитет, за да решат този казус. Преди 7-8 години една наша зрителка отдели месеци от живота си и ни разказа какви са системите по света. Има 3 или 4 системи за такса смет. Никъде няма на база данъчна оценка, никъде няма на магазина едно, на апартамента друго, нали? Логиката на цивилизацията е колкото повече хвърляш, повече плащаш. Колкото по-малко хвърляш, по-малко. Това е логиката на цивилизацията. Но той в закона е записано. Но той е записано, но не може да се приложи. И така, и какво ще прави? Имате само един изход. Ами, за сега намерих този път адвокат, който се съгласи да поеме по-натак работите, тъй като аз все пак трябва да се щадя и здравят, тъй като ги преживявам тия неща. Просто смущаваме обстоятелството, че съдии спокойно махат с ръка и въпреки постановката на техните колеги от Върховния административен съд, примиряват се с това. Общината твърди, не съм подал декларация по установения образец. Ами беше написано от Върховния административен съд, че този образец незаконно не е засегнал въпросите, когато по друг причина трябва да се отпадне на такса смет. Много подробно го почитам. Аз да ви разкажа, на зрители съм разказал, при 5-6 години ме съдиха и в крайна сметка фирмата. Ни осъдиха за 13 000 лева, след като бях наел най-добрите адвокати по казуса, за да заплатя услуга, надзорна програма, не нашата, друга, която не е излъчвана. Т.е. за нещо, което е фикция. И след като мина през всички съдилища, ме осъдиха и накрая. Там в Върховния съд 3 съдийки, двете казват да, да си плати. Четвърта казва, това са глупости. При ни същ състав. И аз за тези глупости си платих. И тогава адвокатът, който беше от София, специалист, викам, извинявай, обясни ми. И той ми каза, съдилищата винаги са на страната на държавата. Или когато е спорен казуса, без да му мисля, на държавата, а не на граждани. Защото ако се появят и други като вас, представяте ли си какво ще стане тогава? Тук... Ми тя ще рухне държавата. Да, тук се сещам на времето, че чух от компетентен човек, да не му казвам името, че Върховния административен съд и административни съдилища бяха създадени до голяма степен, за да прикриват безобразията, да създават видимост на законност на действията на държавните органи. Не, аз съм печел едно дело пък при в административния съд, лоша дума за, така, не, за, този, във всички случаи, за този състав, не. Да, във всички случаи, ето го на лице. Фактически, има постановка на Върховния административен съд. Аз съм се ръководил от нея, от тези мотиви. И спазвайки тези мотиви, се намира другия административен съд, който приема, че аз не съм подавал декларации. Аз ги имам тия декларации. Във всяка една от тях съм посочил, във всяка една от тия декларации съм посочил първо становище на вещо лице, второ становище на комисия за защита от дискриминация и трето становище на съда. Тия три опорни пункта не са достатъчни, за да може... Така, и значи 10 години вие се борите за справедливост. Да. Единственият, който каза, че в България някои хора живеят с чувство, че е несправедлива държавата, е Бойко Борисов. Значи единственият ви ход е да запознаете. Друг не може явно да реши казус. Ами аз ще му пратя и на него, аз съм му писал. Даже ето и си пробвам. Даже му имам и един автограф. Ако отворя мъничка скобка, на времето сменяха номерата на автомобилите. Да. Аз бях такъв тип, който реши да не си сменя номерата на автомобилите, тъй като с наредбата за определяне на срок за смяна на номерата беше погазен закона за движение по пътищата, според който регистрацията е безсрочна, не може с наредба на МВР да се определи крайен срок за валидност на номерата.
И така, два пъти ме спираха от движение, два пъти ме глобяваха, два пъти тогава две различни граждански съдилища отмениха наказанията като неправилни. И аз по закона за отговорност на държавата се опитах да осъдя съответните органи, които са ми издавали наказателни постановления, отменени от съд, нали, две. И тук не успях в административния съд, в Върховния съд. Отидах на Страсбург и след получих там съответните утвърждения, прието е всичко, пратиха ми стикери да, съответно да, за следваща кореспонденция да обозначаваме и така натък. И след 4 години се намери съдия, който сложи моето дело в кюпа с всички останали 40 000, които са се натрупали и си ги очистиха наведнъж. По този повод може да видите статия на Михаил Екемджиев, кой ще ни пази от съда по правата на човека в Страсбург. Там е описан случая, не моя, а аз бях част от тези. Съответно, т.е. и Страсбург, сегашната ситуация, ми се струва, че много издиша. Защото ако бяха признали, че моята кауза е справедлива и че наредбата за смяната на номерата беше гавра с хората и с закона, трябваше да си отиде правителството на Станишев, да си отидат другите, които приеха и изпълняваха. Тя всъщност наредбата беше на Иван Костов. Значи те всичките... Наредбата беше на Иван Костов. След като аз тук мога да отворя скобка. В блога ми mitev.eu или ако го кажат по друг начин, размисля по пътя към Европа, е описана подробно цялата кауза с борбата ми за табелите. И аз пиша в един блок, ама келфайда. Келфайда, кучето се лаят, кермана си върви. Просто няма създадена система, която съдията, който е постановил решение в противоречие за закона, да носи лична отговорност. При това положение и общината се чувства защитена, тя прилага рекет. Иска ти да платиш, независимо, че не ти доставя услугата, само ти е създала условия. Добре, че не ми е създала някои условия по-скъпи, да иска и за това да плащам. Нали? И в крайна сметка, рекет е упражнено от общината, получава гръб от страна на съда и така, такива като мене, не спят спокойно. Ало! Попитайте пак. Така, в някои страни, аз спомням нашата зрителка, която беше изследвала, раздават и ни турбички, които са обозначени там, не могат да се фалшифицират. Ние ще ги фалшифицираме и ти си ги заплащаш. По един лев турбичката, днес напълниш една турбичка, платил си един лев. Утре две турбички, два лева и толкова. Вие не пълните турбички, няма нищо да платите. Толкова е просто. Аз знам как е положението в Прага, в Братислава и в Англия. Където имам съответно дъщеря и сина и внучета, така че там такъв проблем като тук няма. В други страни идва колата с буклука и на нея има кантар. Носите турбите, 3 кг по 1 лев, 3 лева и ти ги пишат. Ало! Ало! Евгений, добър ден. Искам да задам един въпрос на твоя гост. Хайде, ще удължим малко, да. Господин Живко Желев се казвам. Завчера чух едно съобщение на Националния статистически институт или на данъчните, че в България има заключени 1 200 000 жилища. Купени, готови, съществуващи, заключени и не се ползват. Вие знаете, че едно жилище дори да не се ползва, когато е в населено място, да не говорим па за голям град като Пловдив, собственика му трябва да плаща и такса смет. Къде им е сметката на тези хора, ако не си ползват жилищата, да плащат данъс гради, да плащат такса смет, да плащат ВИК услуги и така нататък? Имате ли отговор на този въпрос? Благодаря ви. Ами поначало такса смет за такива неползвани имоти, той е уреден. И в случая конфликта на мене с общината в Пловдив е за това, че обекта се ползва, но няма смет. И общината иска да настоява само за обект, който не се ползва. Хората, които не ползват жилището си и са, да речем, в чужбина и така нататък, трябва съответно да направят постъпка, да декларират и че ще бъдат освободени в кавички от таксата, защото те не я дължат. Добре.
Ими да спрем до тук, да пожелаем... Какво да ви пожелаем? Ами успех на следващия етап дела. Успех на следващия ден. 10 години. Да съм жив и здрав да ги воля поне още 10 години. Айде, последно обаждане. Ало? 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 Да. А пак, Воденичаров, да кажа на господина. Господине, трябва да протестирате закона, за който ви казах преди малко, да започне да се изпълня. Този закон не е въведен в сила и общините не са си гласували съответните наредби, за да бъде това вкарано в сила и такива хора като вас да ни плащат такава такса. Това трябва да протестирате. Да, не, ма, добре, закона. разбрах. Айде, времето тече, сега всичко на гърба на един човек няма да стане. Аз си мисля, какво би станало, ако повече хора протестират и водят подобни битки и държавата дали в един момент няма да се замисли или нейните представители. Та успех на господин Митев и нека и ние да не гледаме само сир, а всеки да си търси правата. И тогава държавата може би ще промени някои права, с които злоупотребява. Още веднъж успех, жив и здрав. Благодаря. Дано започне да действа силата на правото, а не правото на силата. Точка. Довиждане. Благодаря.